Петър Дачев е по-големия брат на патриарха на българския балет Анастас Петров, който е роден в Добрич. През 80-те и 90-те години на миналия век тяхната сестра Пенка Дачева дарява на музея в града картини, документи, книги, снимки и лични вещи на двамата братя. Така, в дом паметник Йордан Йовков са създадени музейни фондове за Петър Дачев и Анастас Петров. В архива му само съхранените картини на художника са 3757. Изложбата включва 30 творби с пейзажи от Балчика, Варна и Северното Черноморие. Тя е посветена на 116 години от рождението на Петър Дачев и ще остане в културен център двореца Вила Тихото гнездо до 1 август тази година. 17 юли е днес, деня е много емблематичен по две причини. Първо, това е рождената дата на Петър Дачев. Някакво случайно съвпадение направи нещата така, че да открием изложбата точно днес. Виждате, че поредниците от отдел литература са подбрали всъщност главно морски пейзажи, които да бъдат на гости в културен център Двореца и да представят една част от творчеството на този велик художник, макар и малко познат пред широката общественост. Преди 10 години, през 2002 година, наш домакин беше художествената галерия в града. Тогава представихме за първи път тук Петър Дачев и сега наистина на тази хубава дата, на рождения му ден, отново сме в Балчик, на ново място и се надявам това да бъде първата от една поредица изложби, които Регионален исторически музей ще има възможност да представя в двореца в Балчик и въобще в град Балчик. Искам да ви кажа, че нашият фонд е изключително богат. Сега е момента да се похвалим. Наистина виждате само 30 картини, то морски пейзажи с акцент Балчик и Каварна, а фондът ни съхранява 3800 картини от този художник. Изключително интересни, изключително разнообразни, от модернистично създадени през 20-те години през цариградски пейзажи и по-реалистични платна, които са рисувани в едно по-късно време, 50-те и 60-те години.